Здравейте, аз съм Дани и в днешното видео ще приготвя тази барбуна, която изчистих по-рано. За днешната рецепта пак елементарно съм си приготвила тиган с мазнина, включила съм си го да загрява и тук съм приготвила брашно с сол, черен пипер и 1:3 царевично брашно. Когато пържа барбуна, не препоръчвам да се ползват твърде много царевично брашно, защото попива много мазнината и става не се получава търсен ефект да е хрупкава рибата. Ще ги смеся. Ще тествам мазнината. Мисля, че може вече да поставям рибата. Виждате ги, те са с приличен размер. Оставям ги да се пържат на сравнително силен тиган, за да станат хрупкави. Сега ще погледна как са. Розова е, мога и да я обърна, но ще оставя още малко да се припече. Обръщам рибите. Нека да погледна и от другата страна. Ами да, смятам, че са готови за вадене. Вадя ги върху хартия, домакинска хартия, за да могат добре да се отседи мазнината. Сега ще ви ги покажа. Ето ги. Това е първата ни порция. Изпържена барбуна. Обръщам и втората порция. Пука се стабилно. И ето е моята финална порция барбуна. Половин килограм са рибките. Който ме е гледал в предишните видеа, съм го споменала. И ето го. Арчи, ще хапваш ли риба? Арчи, риба? Да. Ето е моята финална порция. Барбуна за двама.